Какво става YouTube? Преди да започнем видеото, реших да ви споделя една новина. С папката решихме да направим една томбола, която ще върви до Коледа. На Коледа ще изберем този, който е спечелил томболата. А какво печели той? Той печели 3 месеца тренировки от нас безплатно. Какво означава това? С папката предлагаме различни видове услуги, една от които е нещо като, нека го наречем менторинг програма, в която изготвяме специфични тренировъчни режими и планове за дадения човек, хранителни планове и режими, ако той се нуждае от такива. Следи се сън, следят се крачки, следят се хранене, тренировки, всички възможни промени, за които може да се сетите. Когато определим кой е спечелил нашата томбола, той ще получи 3 безплатни месеца тренировки, в които може да преследва цел, която той сам е преценил. Било то изграждане на мускулна маса, сваляне на мазнини, подготовка за силово състезание, подготовка за маратон, за триатлон, за декатлон. Без значение какво е, ние ще посветим 3 месеца на този човек, в които ще преследваме заедно с него неговите цели. Как може да участвате в нашата томбола? Съвсем просто е. Всяко едно видео може да ви позволи да вкарате името си в надпреварата по 3 начина. Първият начин е, като коментираш и удариш един лайк. Така вкарваш името си веднъж. Вторият начин е, като споделиш видеото във Facebook и ни тагнеш в коментар. Така името ти влиза за втори път в томболата. Третия начин е да споделиш видеото в Instagram Story и да тагнеш мен и папката в твоето Story. По този начин името ти влиза 3 пъти. Ако до Коледа с папката изкараме 5 видеа и ти си въвел името си 3 пъти във всяко едно от тези видеа, това означава, че имаш 15 пъти твоето име фигуриращо в нашата томбола. Както казах, на Коледа ще изберем печелившия и заедно с теб ще преследваме твоите цели. Толкова от мен, а сега се наслаждавайте на видеото и на моя прекрасен мрътвчет. Здравейте! Аз съм Павел Начев, физиотерапевт и треньор в Freedom to Move. Днес ще ви разкажа за нашия пакет Здрав кръст, който ще ви помогне да подобрите състоянието на вашия кръст и да редуцирате болките, които съответно са свързани с него. Кръстът – това е най-проблемната и най-често засяганата зона в човешкото тяло, която боли и винаги се чудим какво да правим за нея. Тази програма е точно за теб, ако се чудиш как да тренираш своя кръст, как да го направиш по-здрав и как да редуцираш болките. Причините за болката в кръста могат да бъдат най-различни. От неправилната ни стойка по време на работа, до честото кръстосване на краката, до неправилния подбор на упражнения, до неправилната техника по време на упражнения, които изпълняваме в залата или навън. Но въпросът е какво се случва с мускулатурата, когато ние прилагаме тези външни въздействия. Определен тип мускулатура се товари, а друг тип мускулатура не работи така, както би трябвало да работи. И се причинява така наречения долно-кръстосен синдром. Какво представлява долно-кръстосания синдром? Това представлява заслабване на коремната мускулатура за сметка на мускулатурата на долната част на гърба, заслабване на мускулите на седалището, за сметка на сгъвачите на таза. Това заслабване води до неправилно разпределение на енергията, която идва от долните крайници нагоре и от горните крайници към центъра надолу. И една група мускули се товарят повече, отколкото би трябвало да се товарят, както вече казахме, което в един момент води до претоварване и след това претоварване води до мускулен спазъм. Този мускулен спазъм причинява притискане на нерв или просто болкова симптоматика от самия него мускула. Каква е целта на програмата Здрав кръст? Програмата Здрав кръст има за цел да укрепне мускулите на твоето ядро и да направи това неправилно разпределение на енергията, което идва отгоре отдолу, правилно. Как се случва това? Първо, разтегляме и релаксираме мускулите, които са подложени на прекомерна употреба, т.е. сгъвачите на таза и мускулите на долната част на гърба. В първата част, която е с динамичен стречинг, а във втората част, която е по-активна, ние засилваме точно тези мускули, които са потиснати по време на нашето ежедневие. Мускулите на седалището и коремните мускули.
Крайната цел, както казахме на програмата, е да направим едно силно и здраво ядро, което да ни служи в ежедневието и да не се притесняваме дали ще ни заболи кръста от това навеждане, от това навеждане, от това посягане или от повдигането на куфара или на чантата. Това се случва, когато ползваме правилно всички мускули на нашето ядро. А сега слагайте екипите и да започваме с упражненията. В първото упражнение ще започнем с лек динамичен стречинг за прасеца. За целта може да използваме стена или по-висока повърхност. Прасецът няма връзка с кръста, но индиректно по задната мускулна верига той може да рефлектира върху работата на мускулите в зоната на кръста. Изпълняваме упражнението като застанем с прав крак пред стената и леко се облягаме напред, без да затъжаме. Стречинг за задно бедро. Това е динамичен стречинг за задното бедро. Задното бедро често страда от пренапрежение и скъсяване заради нашия начин на живот, т.е. заради дълготрайното седене. Целта на това упражнение е да се разтеглят мускулите на задното бедро, след това да активираме по-добре мускулите на нашето седалище. Изпълняваме упражнението като застанем в стоеж, опънем крак напред, държим коляното опънато, пръстите на ходилото нагоре и с прав гръб и събрани рамене се наведем от кръста. Следващото упражнение е втори стречинг за задното бедро. Изпълняваме упражнението от позиция седеж с опънати крака напред, като бавно се навеждаме без да свиваме коляното към пръстите на краката, стремейки се да хванем с ръцете пръстите на краката. Ако не може да изпълним това упражнение до пръстите на краката, се навеждаме до кокалчетата или до там, докъдето може да си хванем краката. Пищялите, например. Не задържаме, изпълняваме упражнението динамично, като вдишваме при започване на упражнението, издишваме при хващане на крака. Следващото упражнение е стречинг за сгъвачите на таза. Те обикновено са под напрежение, отново заради позицията на седене. Изпълняваме от позицията на упражнението напът, като изнасяме тежестта на предния крак и пружиновидно отпускаме тялото напред. Издишваме при отпускане. Упражнението кобра служи за разтягане на цялата предна верига. Изпълняваме упражнението от позиция лек, държейки дланите под рамото и избутвайки тялото нагоре, докато издишваме. Поза кобра от лакът на опора изпълняваме по същия начин, със същото дишане, вдишваме дълбоко в долна позиция и издишваме, избутвайки тялото нагоре и поглеждайки нагоре. Следващия вид стречинг е за долната част на гърба или така наречения кръст, който изпълняваме от наведена позиция. Заставаме в позиция на стоеж, свиваме коляното и вдишвайки и издишвайки надолу, бавно отпускаме тялото надолу. Нагоре вдишваме, отново поемаме въздух и бавно отпускаме тялото надолу, докато усетим леко разтягане в кръста и в задното бедро.
Следващото упражнение е усукване в гръбначния стълб, което служи за мобилизация и за подобряване на подвижността на торакалната част на гръбначния стълб. Изпълняваме упражнението като седнем в позиция на коляно, сложим ръцете зад главата и усуквайки вдишваме и издишваме наляво и надясно. Така ние подобряваме, както казахме, ротациите в гръбначния стълб, което от своя страна подобрява работата на мускулите на гърба. Ако не може да застанем в колянна опора, може да правим упражнението седнали на стелка. Първото динамично упражнение, което ще изпълним за засилване на мускулите на ядрото, са къси коремни преси. Те акцентират точно върху правия коремен мускул. Изпълняваме като легнем в позиция по гръб с свити колене и правим коремна преса до отлепяне на долния ръб на лопатката. Така не активираме сгъвачите на таза, активираме само корема. Следващото упражнение е Супермен с акцент върху седалището. Изпълняваме упражнението от позиция лек, като повдигаме и сваляме опънати крака, стягайки мускулите на седалището. Следващото упражнение е странично усукване за корем. Тук акцентираме върху косите коремни мускули, които са изключително важни за ротациите на тялото в пространството. Изпълняваме упражнението като легнем по гръб, съберем раменете напред до отлепяне на лопатката и усуквайки в страни и опитвайки се да докоснем пета, извършваме упражнението както е показано на видеото. При свиване задължително издишване и при връщане задължително вдишване. Следващото упражнение е така популярния глутеус мост. Тук отново се концентрираме в работата на седалището. Изпълняваме упражнението от лек по гръб с свити колене на 90 градуса и ръце до тялото. Избутваме таза колкото може нагоре, усещайки стягане на мускулите на седалището. Следващото упражнение е планк. Планката е изключително популярно упражнение, което е често бъркано. Първо, трябва да можем добре да ротираме нашия таз напред и назад. Второ, в позиция на планк трябва да сме застанали с ротация на таза и с стегнати мускули на седалището напред. И по време на изпълнението на това упражнение мускулите на седалището и на корема постоянно трябва да са в контракция, т.е. те постоянно трябва да са стегнати. В моментът, в който отпуснем мускулите на седалището или на корема, ние не изпълняваме упражнението правилно и напрежението отива в нашия кръст, което по своя страна може да доведе до болка. Ако не сме сигурни дали сме стегнали добре мускулите на нашето седалище, то може да се подсигурим, натискайки едната пета към другата пета. Това ще активира нашите мускули на седалището. Следващото упражнение е динамичен супермен. Изпълняваме упражнението като легнем по гръб и повдигаме едновременно срещу положен крак ръка. По време на упражнението трябва да усетим стягане по целия диагонал от ръката до петата. Страничен планк. На видеото са показани две вариации на страничен планк, като едната е по-лесна, а другата е по-трудна. Изпълняваме упражнението, като минем в позиция на страничен лек, като лакътя се намира точно под рамото, коляното е свито в 90 градуса, ако изпълняваме по-лекия вариант, а тазът се намира във въздуха. Задържаме в тази позиция, като трябва да усещаме леко напрежение в седалището и в долната част на корема, която държи тялото точно в тази позиция. Bird Dog е упражнение, обхващащо много мускулите на ядрото. Изпълняваме упражнението от колянна опора, повдигайки срещу положни крайници коляно ръка. Важно е тук да държим корема стегнат и пъпа прибран, т.е. трябва да сме леко издишали, докато изпълняваме динамичната част на упражнението.